до момента, в който се появи Виктория, беше един период, в който като приятел на Огнян мога да кажа, че сякаш нещо липсваше. Това беше с Вики за Огнян. Вики и Оги са едно цяло. Вики е като мен. Малко неориентирана. Не може да се оправяме с телефони никога. И тук идва Оги. Да бъдеш с този, когото искаш и да искаш този, с когото си, е върха в една връзка. И аз ви пожелавам да останете на него до края. We gon' get it done. Stop when we start, we gon' get it done. Start when we stop, we gon' get it done.